Инженер Ценков, Вие бяхте кмет през мандат 2015-2019 и сте единственият кмет на община Видин, който продължи да служи като общински съветник през мандат 2019-2023. При това положение сте единственият кандидат, който познава работата в общината, както от позицията на кмет, така и на общински съветник. Какво ви мотивира да се кандидатирате отново за кмет на община Видин? Аз винаги съм казвал, че за мен никога не е било самоцел да бъда кмет на община. Изпълних един полезен, успешен мандат за всички нас видинчани. След като не бях избран за кмет на община, срещнах признателността и уважението на вас, моите съграждани. Именно това, уважаеми съграждани, вашата признателност и уважение ми дадоха мотивацията и убедеността отново да се кандидатирам за кмет на община Видин. Верен на принципите си, това, което постигнахме в моят мандат, не се продължи и не се надгради в следващия мандат. Община Видин не беше превърната в перла, както ни обещаваха сегашните управляващи, а напротив, нас, гражданите на Видин, ни превърнаха в гражданите с най-високи данъци. Община Видин трябва да бъде община с социална справедливост, с поносими данъци, община, в която ние всички да гарантираме по-добро бъдеще за нас и нашите деца. Това допълнително ми даде мотивацията да се кандидатирам и вярвам, че ще получа необходимата подкрепа, за което благодаря и благодаря за уважението, което получих.